Бербър с пиштоля са. Давай, смятаме тука. Ох! Смазаха ме! Дами и господа, здравейте и добре дошли в този епизод на GTA 5. Днес с мен тук е Никче, както винаги. Ние сме двамата с Камази и... Йоу! В момента имаме супер интересната скамазна идея да крадем коли и по този начин, оп, оп, ще ме блъснат това Порше. Ей, ще ми се дървиш нещо? Аха. Я ти взема тук Поршето. Айде, айде. Между другото, чакай, чакай, имам идея. Ще го направя като... What? Той си пребра колата. Как стоиш така отвън? Това е много яко. Ма не трябваше да стрелям. Майко, това са гангстери! Тежко ме уейстаха. Чакайте, не ме оставите. Беше тежко преплесът от гангстери. Беше for the walls. Това как го правиш? Как заставаш така отвън? Това е супер якт. Не знам, обаче стои много тежко. Да, да, да. Като някакви чиках си гангстери от 30-те. Тежковица. Само да не ме размажат. Да, между другото, това ще бъде много кофти. О, много близо ми надо стълбите. До стълбовете, да, може да те отнесе. Скоро ще ми фръкне ръката. Бербър с пиштоля са. Викинем за дебил. Тежко размаза в стълба. Каре по-нормално да не те сварям. Сио или кърси. Ще свалиш ти пръст на челото и аз съм сила вече. Пръсна конската глава и след това ще окачим върху някоя стена на някой от нашите жертви. Защото така правят... Така прави мафията. Музичката е много яка между другото от колата му. Това е бибитката. Усещам, че нарочно мина близо до стълба да ме дръсна. Определено. Ще бъде свален тежко от неговата собствена кола и организация. Да, в момента идеята е, че отиваме някъде, за да крадем коли, след това ще правим скамазни дейности, за да може да съберем достатъчно пари и да купим апартамент на Никича. Време е. И след това имаме други планове, но те най-вероятно ще останат за следващия епизод. Ле-ле-ле-ле, това беше на коса. Аз вече усещах как се размазвам. Ой, ле-ле-ле-ле. Мама мия! То хеликоптер дете ме размаза. Кунг фу панда. Значи размазаха ме с хеликоптер, после ме прегазиха, човек. С какво стана току-що, майко ми? Тук има някакъв хеви хеликоптер, който сега ще бъде тежко свален от мен. Обаче аз имам хоминг лаунчер. Ага, и аз направя това. Удри! Мога да нямам апартамент, ама си купих малко оръжица. Видя ли как разгубихме хеликоптера? Да, да, ние го разчесахме тежковица. Тежко разчесна хеликоптера. И сега обаче пимп колицата ни не бачка. Ще трябва да направим една кратка рекламна пауза, да си осигурим ново гангстерско преводно средство. Бум! Добро заместител, че намерихме като чили. Ага. И... Виж го, това с камазния ван. Да, защо с вана? Никич, обстрелват ни! We need to run, man! Давай, давай, бягаме. Бягаме ли? Аз слизах да се разцепам. Давай, качвай се бързо! Окей, това беше разцепан. Виж как се качвам, тежко. Тежко се качвам. С помпака. Давай. Давай, сега... Гангстерски войни се случи. Некъде трябва да отидем, мисля, че на... ето я колата тук отстрани. Това ли е колата, която всъщност трябва да откраднем? Предполагаме това. Оп, тук има един... Дай ходим след силото или? Е, той иска да не стреля, видя ли го? Аха. Тим да го разцепя. Давай. Оооо! Ха, някой много иска да се закача с нас, обаче я виж къв пиштак имам. Той е гигантски револвер. И сега това мисля, че е колата, която трябва да откраднем и да закараме някъде. Не съм сигурен. Нека видим дали е така. А, мен ме е страх от други подобни вандалски прояви. Може някой да ни саботира тежко. А, hold F to open the door for your CEO. Той е, трябва да се качи при нас ли? Нещо. Давай, давай, давай се okay, не му да караме. Окей, давай. Ще караме с отворена врата. Така правят истинските гангстери. Да. За да могат да стрелят необезпокоявани от... Прозорци, трябва да пазим стоката. Абсолютно. О!
What? Да, лампа трябва да пада на забавен кадър. Трябва да закараме тук в гаража ли какво? Не мога да разбера какво трябва да справи тук. Да отидем при него, той виме. Да, нека да отидем при него. Тежки завойчета. Тежки маневри. Леле, той кога разпиля вана. Целият ван е разпилян тежко. Не от най-добрите шофьори, май. Така ми се струва. Я да дойдем тук на гости. А? Бъз. А да, верно там беше бъзингата. Ние сме в офиса. Организацията. Damn! Да. An organization. Идеално име. Между другото, това офис ще е много яко. Да, нека дърво да си направим подобно. Да, тежка дърворезба. What? Това е баня? Да, това е всъщност нещо като гардеробна почивна стая. Да, релакс. Има ром. Йоп. Еге, ти е тук. Целият офис? Ооо, тежката килимовица. Товато не е дебелите килими. Значи той е CEO-то, обаче аз влизам и той такъв ми козирува, аз виж какво правя. Гледай са. Гледаш? Да. Той ми козирува и аз само правя така. Ми за шефа на затвора. Абсолютно. О, виж, погледни тук. What? Кинти, money in the bank. Money in the bank. Тежки парици. Как се козирува, знаеш как да козируваш? Не знам как да козирувам, обаче знам ако натисна B. Посочвам нещо. Добре, трябва да откраднем коли. Това път трябва да откраднем коли. What? Това са хапчета. Видях тежки скамазни схеми. Дами и господа, това е GTA 5, игра с коне. Когато си от ти е кон. Тежък кон. Аре, изтърваме коня, дай вихъра. Те да се качим при вихъре. Удри! Аз тук се пускам на First Person, за да гледам шоуто. Айде, яс. Аз му виждам врата на коня само. Go to Vespucci Canals. Отивам някакви канализации. Това е фундацийки, ха-ха. Обаче, скама за наш къв е, че нашето си е окон, че не мога кара, вече сме без един фар. О, да. И без преден прозорец. Беше къде по-добре с гангстерското возило. О, да. Тогава, сега ме да правим и чикагски акцент. Мяши. Оп, това ли е колата, която трябва да крадем? Карума. Ой! А ти що слеза? Без да искам. Мислиш, че трябва да открадна самата кола. Удри! Аха. Задай му газ. Мръсна газ. На тая Toyota FJ или FT Cruiser. FT... Охо! What? Какво? Не мога да кара изобщо. То значи трябва да... Преследваме самата Карума, тая червената кола, бронираната до някакво скривалище. Аз имам някакъв джип, с който трябва да я преследвам. Аз тук ще взех $5000. Ле. Размеряхме се на косъм с това Камаро. Верно ли взе 5000? Аз съм взел, супер. Да. Ох, 5 бона и димани. Заплатата дойде. Тъжки заплатовица. О, виж го ламбото. Да. Това не беше ли всъщност 4GT? Не обичая да обърна достатъчно внимание. Така ли, ме ми се стори като ламбо. Може и да е било ламбо. Добре, той го преседваме, нали? Или трябва да го пием? Трябва да го разцепам. Мисто явно. О, на пико тежко. Да дребарам скилт. Давай, самята ми тука. Ох! Смазаха ме. Сплески се в колата ли? Да, някой ми заби тежка врата и аз трябва да припадам. Това беше епично. Усещаш ли с кема схемата? Да. Защо е CEO-то, сега се вози отзад на шефското място. Видих човек, CEO-то да вози. Завзехме му тежко организацията. В момента ние сме CEO-та. Добре, на къде трябва да ходим сега всъщност? No idea. А, това е било фирмената кола. На фондацията. Това, която взехме? Да, на фондейшена. Джиперионе. Вече имаме път на къде трябва да ходим, нека да отидем там. Между другото, сега аз карам. Време беше. Малко, той вика си от застрамихте с момчета, дайте малко, току-що влезах в организацията, малко покарите вие, нищо ще съм. Между другото, това ево е бързо.
Това е Evo 10-ка. Ле-ле-ле-ле-ле! Той ме току-що съжали, че не е дал да караме. Определено. Останахме бе, Evo-то замина. Тежко го... размазахме. Имаме дупки по тавана, изобщо всичко е леш. Ау. Оп. Не дозаймане. Пред... ще стана хеджбек до края ми, ще струва. Силно вероятно. Твърде вероятно е това. Динаме напряко. Извинявам се. Вратата за кога? Мяши. Аз съм стънт драйвър. Тук стана тежък екшен филм. Да, да, да. Май коня караше по-добре. Тук малко не видя завойчето. А, да, да, да. Не видях скокчето. Между другото, това нещо взива супер трудно. А коня не заплашва с оръжие, с узи. I got the boozy. Тежко узи, тежка узня. Опс. О, тук е дрифторион, е. Имам още 100 метра, дали ще оцелее въпроса. Колата там. Задната броня може и да не стигне с нас. Може и да не стигне крайната дестинация. Добре, бе, това нещо се управлява супер спонтанно. Да не питам за кората, нали? Тя тежко замина при скок. Предницата буквално не съществува. Светофара и той. В момента, дами и господа, наблюдавате... Никичи. Ела да караш. Нищо време се свалим. А, добре. Том, как го за? Коня, как го за? Завзем място веднага. Той даже тръгна пеша с друга кола. Страх го и за живота му. Стана му лошо. Стана и лошо. Да, всъщност. Оп, коня така ще мине. Е, ще коня. Оп, същата работа. Дайте на мен. Случата. Еее, така и не случихме. Така и не случи. Така и не случи. Така и не случихме на шофьора. Да, бе, значи. Ей, голяма скамъжа. Къде ще спре този човек? Аз и да нямам къде. Нямам къде трябва да ходям. Когато коня не знае къде отива. Конска паци. Какво прави този човек? Аз имам чувство, че той е на тежки конски наркотици. О, да. Гай, какво става? Какво се случва тук пътялите? Добре, този човек истина знае къде отива. Ай, добре. Чай да го позаплаша малко и така ще му направя. Ей, кон. Ще бъдеш тежко гръмнат, ако не отидем на място до точно 5 минути. Няма, пръсни говицата, не си знае. Дами и господа, тук що се працакаме ужасно. Тъй като не трябваше да убиваме шофьора на карумата, а именно това Митсубиши ето тук, трябваше да направим нещо съвсем различно. Той ще да ни отведе до някакво различно място. Между другото, дай се качим тук. Айде. Безплатен, безплатен превоз. CEO-то вози. Защо пък не? Идеята бе, че преди малко трябваше да остави самия шофьор да ни занесе до Веспучи Бич, където най-вероятно ще да бъде следващата част от мисията. Но сега ще направим ето тази следваща мисия, а именно да откраднем този Z-Type. Опа! Аз съм ретард. Преместих GPS локацията. Без да искам. Без да искам. Добре, никой нищо не е видял. Трябва да догоним този въпросния Z-Type. Някаква кола. Опа, намерк. Да, това не беше ли ясно, че? Мале, ние се размазахме. Но вече причаме на смърт. Да. Виж къде са предите колела, наистина. Има супер много кембър. В смисъл, това прилича на Honda Civic. С Mega Rise тунинга. Но ми причаме тежък смърт. Да, да, да. Смъртня. Предните гуми са направо в купето. Да. Тежка размазвация. Обаче върви, бе. Да, само спойлера е здрав. Тогава знаеш, че пейката ти е твърде здрава. Виж каква пейка, да. Може да седнем там да си обядваме, да си хапваме направо. Та тук някъде трябва да е въпросния Z-Type. Теп, ти гледам добре си първо метраж. Ооо, виж какви яки къщи има тук. Ооо, найс. Тайнк! Тежък скамаз. Къде е Z-Type? Е там. Аз имам големия пищак, големия револвер. И тримата кът маймо и не се пробваме да прескочим храста. Не се получава, че. Леко малко невъзможно е.
А, къде е тайповицата? Тепията? Виж! What? О, много найс. Пласт карам. А, изпреварваме. Дейм, това е като това богати. Как беше богати? Чак се трябва много елегантно да се возим тук. Не да, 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 това е красивата кола. Шедьовъра на 30-те. Старте... Бачи сиото не може да се качи. Да, не може. Той си кара там, тая... Колица. Тая Крамо Виктория или каквото е там. О, виж как върви тая колица обаче. Да, и чуй го как звучи. О, това направо се тържи. Black car porn. О. Еми дрифтнията дали още го бива. Май не. То между другото това е толкова грамадно. Изобщо не се очудвам, да. Изобщо не се очудвам, че дрифт, не дрифти. Но пък е толкова красиво. Въпреки, че то не е оригиналната кола. Оригиналната кола е просто... Обаче между другото доста... Не може да завива, ма се кара стабилно. Да, да, да. И нормално това мисля, че е една от по-скъпите коли. Ти докато караш до тая точка, аз ще видя колко струва. Добре, идеално. Може да направим някакъв скамаз да я пробутаме. Значи въпросното нещо струва 950 хиляди. Изкинс. Има и нещо като... О, Mercedes Gullwing. О. Скамаз. Тука... Ще опитам да не плащам нещо за поправка. Да, да, да. Колкото ли се изкушам да натисна още тази. То наистина има репер кост. Оп, тук след малко ще завиваме надясно. Престрой се. О, вътре купете много, ако ме не искам да вярвам вътре, защото мачка. О, шит! Да, само че е малко... Лоу рез. Малко ниска резолюция. Интересно ми е защо кормилото е толкова малко. На старите коли... Волантите им са огромни. Да, между другото. Аз това ми направя впечатление. Как се бе битка между другото? С Е. Е, лейм. Ще някаква музичка. Чакаш някаква скамазна ми битка. Надясно сме тук. Я, може ли да покарам малко? Добре, обаче това да не дигне репер кост. Не, не, обещавам, че няма. Айде. Еко да се порадва на купето малко. Тръгвам с бърнаут, естествено. Дали не е моята кола? Уау, днес не се кара супер яко. Уау! Това е приятно за карна, човек. Човек, това е като надземна лодка. И кой знае какъв огромен двигател има? Да, да, то се чува. Мисля, че доста коне има по тази кола. Той е капак. Да, може и да има. Колко коне я предвиждаш, че ми? Не! Малко се заселих аз. Както казах, както обещах, няма да дигна репера кост. Чакай, имаш още две пресечки. Така е. Тук надясно. Да, да, да. Мигача. Штоинг, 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 штоинг. Той ще да ме бусне. Щяхме да му разкатаем играта. Добре, от тук ли трябва да влезем в този парк? От друга страна, май от тук може. От тук става. По задните прече... Пречи... Пресечки. О, човек. Такова е уникална. Много добра колица. Много добра колица. Я дадим сега, като закараме този скамаз. Ще получим ли пара? Трябва да има кеш. Money in the bank. Мхм. Give the money, please. И сега? Аз съм минус $75. Кво? На теб даде ли ти пари? Не. What? Искаме си парите, уей! Мисля, че трябва да отидем да се разправим тежко с това CEO. Или да му гепем една от тукешните коли и да я продадем на черния пазар. Много странно. Много странно. Не, му докарахме така скъпа кола. Но не получихме нищо в замяна. Да. Да си харесаме нещо друго в замяна. Може ли всъщност? Конец на тук е F. Не. Nope. Трябва той да отключи. Демет! Али даже му я донесохме тука. Да. Е... Това е 918 спайдър. Дим, това е яка колица. Да. Мисля, че трябва да си поговорим с коня, който се крие за този монитор в момента, къде са ни парите.
парите по дай момче да не ставам с гръмното мати тук и всички ще заедам. Оп! А, той слага нова емисия, пари не дава. Ай! Мисля, че ще се разправяме тежко с този господина. О, да. Охо-хо! Ти да видиш къде се озовахме. Та, ще дадем още един шанс на нашия човек. Фо, случи тук, що? Ма си взимам персонален. Ой, аз така. Айде. Охо, айде. Гигантейшен хеликоптер. По хеликоптер за всеки. Идеално. Да видим как се лети, аз не съм летял. Оп, аз сега се справим добре. Ще дадем още един шанс на нашия кон, на нашото CEO коня. Да видим как ще се справим. Как се наклонеш надолу? С мишката. О, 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 майко ми! Това не са каскари в момента да се борим за живота си в, теле, в тези хеликоптери. Oh, искам да завия, ако да искам да карам направо, как се случва? Наклонеш мишката напред и сочиш това нещо надолу, нещо от сорта, тая точица. Окей, аз за сега частично го овладях това нещо. Аз... Ако имаш проблеми, мога да те взема. Само късни. Справих се с нъмпада, обаче въпросът, че оттам са ми копчетата за рекордване. Да стане с към вас. Ще стане някой стоп рекординг без искам. Овладяхме хеликоптера обаче. Определено. Супер, то ми трябва само осмичката. Аз тръгвам направо. И аз. Трябва да минем през планините. Предполагам. А той затова ли не е взел хеликоптери? Да, да, да. Защото значи трябва да се тормозим, заводите не са за всеки. Ето така, едно CEO трябва да се грижи за неговите подчинени. Виж, Вайнвуд табелата. Давай, така се казваше Холивуда в GTA. Та, кола къде? Представяш колко време трябваше да караме до там? Да, да, да. В пустинята. С тежките каньоновици. Така да, тук няма каньони, но... Ще да те изчакам малко. Какво е мамба всъщност? Каква е колата? Ти там ли си? Това ще видим. Не. Аз почти стигнах. Тя е тук някъде трябва да е. Да. Аз качам. Кацам в момента. Кацам, кацам качуш. Така тежки маневри. Уп! Ядам какво аж е кацам мамба? На покривчето. О, виждам нещо. Това ли е нашата кола? Това ли ето тръгна? А не, всъщност къде е тая мамба бе? What? На покрива ли? Успя да казнеш what? Да. Ето е, ето е, излезе. Е, това е гадно. Аз се прожавам с хеликоптера. Това е като AC кобрата. Да, да, и аз. Аре, не ще ги... Полетя с хеликоптера. Прикриваме. Виж аз кой имам. А, откъде? Не знам, въоръжен хеликоптер. Това е нещо като Black Hawk. А как стреляш с хеликоптера ти? Или по-скоро Sea Hawk. По-скоро Sea Hawk, не знам. С десен бутон. Ако имаш оръжие. В случая на твоя мисля, че няма, твоя е цивилен. Но ако са някакво човека мисля, че може да стреля ти отстрани. С картечници, гранатомети и всичко. Ара да летим след нашия човек. Обаче много интересно как колата му е по-бързо от нашия хеликоптер. Да! Именно това ще я да попитам. Аз съм сигурен, че тези хеликоптери имат минимална скорост от поне 400 км в час. Със сигурност. Минимална, максимална. О, Protect the Mamba until the bomb is disarmed. Аз малко изпуснах какво се случва тук, но мисля, че на тая мамба има някаква бомба, която трябва да бъде обезвредена. Пати с камаза. Протектвам. Ама гледай колко репер кост има вече то, бе. Значи няма да шофира, бе. Не може, бе. Не може. Не е като нас. Ние сме смут с камази. Напашем едно тук напряко. Хум! Ай! Аз бях така за малко се размажа като куче. Аз седя точно на тях. Не знам защо моят хеликоптер е по-бавен. Оп! Ще я да скъсам тежките тръв постове ето тук. Добре бе, то защо... Бона вече. Такъв репер кост има. Право ще взема да касна върху него.
Спуснах се в светофара. Та, докарахме самата кола и току-що осъзнахме, че ние сме много заблеяни. CEO-та ни плаща чрез нещо като заплата. Ни плаща нещо като заплата. И получаваме по 5000 и сега 5500 долара. И общо събрахме колко? Към 20 000 някъде. Да. О, виж, така тежката, тежката смрад. Аз си продавам тежкия смог, който излиза от този комент така. Моля да го стрелям. Моля се забия в тази, да видим кой хеликоптер е, поздрав. Моля пропуши. Окей. Ще кацна върху те. Ще се размажа като куче. Жив съм бе, жив съм бе. Тежко размазване. Я моля кацна върху твой хеликоптер, направим един министр. Прой. Прой. Че ще мога пуши тежко. Да, и моя почна да пуши. Тогава, тогава разбираш, че твоя пилот е професионалист. Да. Я видим сега. Ой. Не мога да се оцелим. Координация. Всичко е въпрос на координация. Ще успееш ли? О! Аз съм здрав още. И аз. Я ще пробвам да пусека отдолу. Давай, прой. Аз ще пъстет. Аз стоя на едно място. Почти. Оооо! Пишнат ми всякакви системи вече. Сериозно. А при тебе? Не, при мене все още не. Добре, Падаш! Мейдей! Оооо! Леле! Тежко, и ти ли? Яс. Правиме тежко, алахо. Овей! Добре, да ти чуя. Пиштак! Никич! От тежка глава му набих. Право приключи. Качи се при мен направо. Качи при тебе. Дай че си тежки в юд. Глей, остатка. Право ги разфърляхме. Направо ги преплеснахме. Скажи да се върнем за още кръв. Аре, чакай, това се снима, трябва да се снима. О, гледай го, това са скутерчета. Те са скутерчета. Направо ги размазвам. Те що са скутерчета? О, убихаме. Макар ще ще умреш. Да. Умрех. Тежко. Идваме и сега. Аз ще пусти с теб. Идвам. Я да те видя къде си всъщност. Аха, ете. Идвам и аз. Тя че и полиция има. Полицията и тя се намесва. Развалени гонки тази. Ох, размазах си. Само че вижте с какви пияджота идват. Някакви мини моторетки. Никич, скаш се дръпнем. Я гледай какво правя. Удри! Опа, да погази го. Давай, бе, господа. Това нещо не плащаше много, а? Речихме да сменим CEO-то. Защото онзи господин имаше доста дългове към нас. Ние му докарахме два прекрасни автомобила. По-точно, един. Другия малко не стигна цяло, но... Независимо, аз не карахме хеликоптерите. Оговорката си е оговорка. Който не плаща, изгаря. И от кон минахме на Медуза. Да, на тежък октопод. Окей, дами и господа, в момента сме в тежка лимузина и аз имам гигантско уръдие. И сега, доколкото разбрах, целта на тази мисия е да покусим всички мишени, които имаме. Аре, трябва да си добър, да видим дали си добър в стрелането. Да, слагам waypoint към първата. Следвай го. И ще ги преплескаме тежко тези мишени. Искам да изпробвам това оръжие. Така или иначе ме гони полиция. Много ефективно. О, човек! Леле, майко. Това е то. Миниган и половина. Стълбовете не ги усещам. Летят. Започвай. Его е таргет номер 1. Не, това е. Чакай, къде? Никакъв си касапи. А, ето го. Къде е всъщност? What? Е тук вътре в гаража. Да, и влизай в гаража. Стрелня. Виж го там. Да. Бум. Приплесни го. Беше прибит. О, гърмят коли всичко. Нека се умитаме от тук. О, тук се една маневра излезе. Добре, слагам waypoint към втората мишена. То ще го изнеса, гледай са. Е са.
Много бързо, не мога. Това с колата. Това ще визира. Штоинг. Го пратих на пазар. Да. Тежките бронирана лимузина просто открити. Той ли е въпросният човек, който трябваше да бием? Ето тук. Ага. От нас. Ето го това. Бой! Добре, почисти го. Бум! Ти не напастет, дай са другите таргети. Добре, трябва да стигнем до ето този тук долу. Завиваме. Този от нас дед ни гони къв ме, бе. Нормален ли е? Кой ни гони, бе? Я всичките наред. Майко мила. Тук е тежък офроуд. Штоинг. Полицията отпред, сега ще ги глеса. Айде, довижда. Уау! Въглен полицейш. Излетя. Полицейски въглени. Смок ще идват хеликоптери F-16 и... О, и тях ще почне да свалям спокойно. Полиция. Те са още по-лесна мишена, защото имам... постоянна видимост към тях. Тук се трябва елегантен дрифт. Леко с тъпи. Леко в стената. Ето го, хеликоптерче. Май много надалече. А не. Да, да. Обстрелвам го. Виждам искри. Кажи като го свалиш. Не, май сме твърде далеко вече. Далеч сме. Да, да, да. Impossible да го свалим. Тук по моста е после вляво, нали? Да. Не се кара в лявата лента, уей. Че ти да ги обърна. Штоинг. Бум. Oh. Да гърмят, да трещят. Обаче викам да не се отръвам в тира. Mm-hmm. Да гърмят. Директно в... да треперят. Да разцепи. Пускам цеца вътре и това е. Абе, таргета вече не е там, ми се струва. Там е някъде. Я не би битка е моето момче. Това май не трябваше да става. Не беше предвидено. Продължаваме назад, аз съм се приготвил за тия ситуации, няма страш. Ето го хеликоптерчете. Ела тука. Айде. Мен ли ще стреляш? Ням... ударих самия фул лок на... стигаш ли? Да, да. Бум! Гръмна. Даже записах експозията. Гръмна, тежко. Не се притеснявай. Добре. Още има забавление. Това въпросният човек е... ето тук. Мъчи се да избяга, дай да го пресрещам. Оу! Така малко непредвидено. Аз ще се опитам да докопам хеликоптера. Аха, виждам къде е това вече. Ще мина тежко напряко. Това нашия капак ли беше? Май да. Знаеш какво се случи? Капака ни изхвърча, беше във въздуха и трябва да го стрелям. И... се ударя в хеликоптера. Капака? Да. Аз тежко го подсилих с гигантски патрони. Айде. Готови сме. Плюс 22 000 изи мъни. Добиваме метал, батко. Штоинг! Дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на GTA 5. Надявам се да ви е харесал днес с този господин. Направихме някой... Горе! Чакай! Фърлям неща. Пръцнах. Бързо и комбата. Чакай, виж! Пръцнах. Какво стана? От какво умре? Пръцнах и се задуших. Изпуснах се. Ела тук. Мирише ли? Мирише ли? Ма тво? А аз умрех. От нищото умрех, че. Извинявам се, но мама изготвя много хубав боб. Ти ме уби на първо прадня. Тежка прадня. Убиваща. О, тук имам една брутална идея как да преплеснем ета и ще падне в огъня, нали? Не стана. Пази се оттам бързо. О, чакай, какво правиш? Пази се оттам бързо. Я да видим някой друг. И там има още някакъв. Ще го снайперам от хъв. Не е далече. Глей се. Сега ще покажа как се снайпера. Добре ми показвам. Човек с... и трупът изчезна, трябваш да виж колко зле беше. Я чакай да пробвам. О, мамен. Давай. Ко... Чакай да... Ко хвърли? Не!
Изпуснах си граната, докато смеям това. Тя е така припадна. Ой! И добре дошли в 1158 епизод от сезон 207 на убиване в GTA. О, човек, това беше брутално. Опа, идва да полис. Гледам. Чакай. Идеално към теб, давай. Вече усещам какво ще се случи и не ми харесва. Не ми харесва изобщо. Изкъртих ли ти кота? Прелетях на оградата. Препоръчвам, че не бягаш. И дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на GT. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, знаете какво да направите. Преплеснете лайк бутона. Знаете процедурата, аз качвам, вие харесвате. Също така не забравяйте да се абонирате за канала на Никча. И с вас ще се видим следващия път. Чао!